Какво ще трошите? Айде да ги строшим. Ще трошиш, ама без глупости. Това са нелицата неща. Как ще трошиш? Това не е хубаво. Я не видя. Аз я видях само далеко. Ще го щупите двамата. Няма място. Много сте двамата. Хайде. Калуян да слезе. Ще го щупите двамата. Щупим. Айде, Калуян, слез. Да ми не мога това хора. Ей така, Бойчо. Не, един е да слезе. Айде. Сега ще бъдеш първи, аз съм втори, а ти си последен. Айде, не. Айде, без глупости. Знам, ама айде, че и другите ще искате, ще ми разправи. Татко ти ще даде. Я дай карате малко. Как беше? Дай стойка. Не е така. Тя Ина знае как е. Така. Другата обратно отгоре. Така. Я дай сега. Так. Ей, страшна. Шат. Краката? Само да не паднеш. Ще паднеш, на неделя. Не, да не падне, Ина. Да. Хайде ли? Здорово, я понимаю. Иски на ракета, тя си. Бяхте малки и отивате на село. Не знам как Да се скриме от нас и се чува само. Веднъж дали да беше. Той толкова беше смешен. Те ми казаха, ти какво толкова си хиш, едно пръще да ти покажеш? Човек и ти само си хиш. Викам, да, ама смешно ми е, покажи ми едно пръще. Той ми показа. Човека беше необикновен. И те с това са ни запомнили под масата и само. Също имаха контролна среща срещу Славия.
Завършила и тя преди 10 минути. Това на един залез голове на Пендатов. Какво става? Снимка ли има? Кажи, Яне, какво става? Снимки ли има? Какво става, бе? Снимки ли има? Да, има. Само в момента. Не, бе. Тук е Чичо и... Чичко и... Войчо. Абе, Войчо, ти го види, Чичо. Тихи? Смотри, сколько мух. Блядь. Ще вземеш. Нефтянарка? На! Ей, да. Уян трябва. Какво искаш, бе? Какво искаш, бе? А? Ей, животното това. Що се съблече? Така ли? Ела тука при огъня, ела. Айде, че камера. Измръзне пацата, ела тука. Хоки, кажи на камера тук. Ето камера. Къде на тебе го върнава ли ще да кажеш това? Тук. Ето, кажи на камерата, че не ти е стояла на ръка. Ето, отиди при камера. Отиди при Седи камера. тук, ела. Виж там моя шарам, дето ми снима, ела. Кажи всичко. Если бы не было очереди, я был бы в Рени, през Румъния, не е ли той по-далеко обаче, не е ли по-спокойно, така по-удобно? Колко? Германия. Да, за те убива. Тихи, кажи какво пиеш? Какво да кажа? Какво пиеш? Кока-кола 40 градуса. Безалкохолна я. Вот бе. Першони 53 градуса. Манджара, къде те хватки, къде? Много е гадно. Снимай как не кълвей и Ръна. къде са тапите. На брега или във водата? Ръна. Yes? Я вижте каква риба, вижте! Дали? Там она стоит. Я утром срал. Оле, нещастни, гледай, пак пад. Да, идва. Я да видя.
Това ще го цели. Ръката ти фанах. Ръка, само ръка от другата. Поне жави да снима. Това всичко се чува. Красиво, красиво. Може да се снима. Ей, хора, я ги скри до така. Заедно с твоите рибери. Дали сте от сините? И зеления. Они жълто ги вземаха, само зеленки имаме. Жълто и зелено. По два време кафе на по един. Започва да златява. Жълто. Зато трябва до 9 бете. Сега вече работата се свърши и се опазва. Моя си ходиме вече. Свършите работата си. Чакай, аз съм грозен. Жели! Жели! Къде са и пантофите? Ай, живте. Аз сега да им даваш вино. От питата. Чреда нагоре. На нюн. На невеста. Да си плаха като мед. Живи здрави. Айде, животи са живи здрави. Како ти вземи? Сега гледай. Чакай. Да стане тук на... Там, напред. Три пъти. Детенце, айде дай. Ето ти обувки. Ай! Ина, гледай на саминче. Дайте, ето може. Хайде, дай. Ето. После, не после. Добре, дойте сега. Чек сега да ви... Ай, Пяно. Хайде, тук. Айде викни пак де. Айде, предадем го. Как викат като луди. Айде пак. За приближаване. Приближаване далече. Да, натиска го, да. Значи се го приближава. Къде се приближава? These are the big moments.
Zweiter gegen Dritter. Bochum 60 München. Morgen ab 20 Uhr bei Premiere Fußball Live. Premiere offiziell.